И здравейте хора, аз съм Real Master, а вие сте с едно ново видео, където ще ви покажа всъщност едно приложение, което ви показва новия сайкъл на честовете, тъй като има много клипове за Start Royale, което всъщност е Google сайт, но това си е приложение за телефон, нали, таблет, въобще Android устройства и iOS предполагам, че го има. Нека напишем тази, между прочим, всъщност Supercell, това ми е новия акаунт, в който смятам да играя, тъй като сега виждате, че съм втора арена, обаче след 11 честа имаме Magical Chest и ще скача всъщност на четвърта арена, за да може да ми се падне легендарна, или поне така ще се надяваме. И всъщност на мен това ми е идеята. Сега нека преминем към моя профил всъщност. Ако искате да си видите тага, който вие трябва да въведете, просто трябва да натиснете тук и всъщност, както виждате, ето това е всъщност под името ни. Ние имаме един таг, от който можем нали, всъщност да се го въведем. В случая нашия таг е UGR98CU. Добре. Ето това е нашият таг. Сега трябва да зареди, за това ще изчакам. След което въвеждаме и тук. И трябва да излезем също с този елексир колектор. Който би трябвало след малко да зареди. Но ние ще се върнем когато зареди, защото най-вероятно няма да бъде скоро. Добре, има някакъв проблем с приложението. Не знам какъв е, но иначе работи. Защото като въведем всъщност кода и не ни отваря. Но да, все пак работи. Не знам, ще се опитам да го оправя. Не знам какво му е, но да, ето. Просто не го разпознавали. Не знам. Но да, всъщност нека преминем вече към клипа. Приложението се казва Starfire. Всъщност, ако някой нали иска да го опита. Нека играем. Всъщност ще играем за Musketeer Card Challenge. Загубих една игра, просто защото не знам нещо. Просто телефона ми бъгна. И ще се опитаме да направим 3 победи. Нека почваме. Играта е Драфт. Драфт ми е любимо, защото само тук мога да играя с легендарни. По-скоро Инферно Драгана все пак е легендарна. Айс голема. Боулера. Добре. Торнадото да дърпам хора. Точно така. И си подредихме дек. Но имаме Ексбол, естествено. Защо пак не? Но все тая ще го пуснем, за да освобождаваме вече място. Първо не знам защо заби. Второ, какво ще правим с този дракън? Добре. Добре, че поне го подгони, че да може. Добре. Какви са тия неща, бе? Това е торнадо. Не! Пропуснах. Фак!
Окей. Не, така. То пак удари. Нещастник. Тук пускаме Инферно Драгън. Тук изголем. Добре. Не знам защо ни оставиха кулата. И дали въобще искаха да ни оставят, но определено не я дефенднаха хубаво. Така, сега издърпваме Уича. Добре. Но да, ще ни вземе кулата. Ще пусна боулер от тази страна. И ще приготвя запа. Ще пусна Инферно Драгън от тази. Добре. Подлага се да пусне там фърниса. И това ще бъде победа. Това определено ще бъде победа. Нека все пак я подсигурим, като му вземем и другата кула, че да не стане някой гаф. Не. Може и да стане някой гаф. Да, може да стане някой гаф. Проблемът е, че нямаме място за гафове. И определено ще бъде доста кофти, ако стане някой гаф. Но мисля, че няма да стане никакъв гаф. Така, добре. Не. Не мога да се дефентна. Шит, добре. Не си гледах кулата. Не. Имаме един шанс. Виж, че със звук ще ни върви повече. Имаме един шанс. Избирам лайтинга. Ще има с какво да дефендне на спаркито. Грейвярд. Добре. Вече има 2 легендарни. Надявам се и той да ни оставил нещо поне. Добре, имаме всъщност с какво да дефенднем спаркито, така че съм доволен. Плюс, нали, че имаме Тъмстоун. Той има бомба, аз му го дадох всъщност. Сега като се замисля. Но не е зле. И даже си изхъби с Fire Spirit-а. Уоу. Ама пък чак пък толкова да се отказал нещо. Бум. Което означава, че ние му убиваме спаркито. What? What? Чакайте, какво? Защо сложих 2 мускетарки? Нещо не го разбрах. Сега би трябвало, мисля, че ще съм сплитнал. И след мускетарката, да, ми дава пак мускетарка. Но защо? Добре, интересно. Ето, научих нещо, което не знаех за играта Clash Royale. Че мога да пусна 2 мускетарки в Draft Challenge. Не знам всъщност какво стана, но знам, че той има Инферно Драгън, тъй като аз му го дадох. Добре. Това му го пусна в смисъл, колкото му го сейва Инферно Драгъна. Че не искам да ми бие по кулата все пак. Добре, това ще бъде победа. Бавна, но победа. Забележете, и двете са по 4 елексир. Добре, и интересно.
Ето дойде и момента, в който той си пусна спаркито. Добре. Пускаме лайтинг. Бам. И... Graveyard. Айде, GG. Good game. Добре. Но да, взехме го. Не ми се умира, искам да взема един чалендж поне, нали, на фул, а този само до 3 победи, за това се, че ще успея, но след тези 2 загуби не мога нищо да кажа. Но да, ето я и първа победа. Да си съберем мускетарките, тъй като аз ги събирам, т.е. в дека са ми, ето. Не са. В един от дековете ми бяха, да, ето в този. Но, да продължаваме. Мускетарка. Зап. Лайтинг, може би, защото би изплаш. Айс Wizard. Естествено, в смисъл, да. Айс Wizard. Мускетарка. И... Айс Голема. За да убира деймиджа от Теслата. Добре, имаме и принц. Той май се самоубива просто. В смисъл, той ни е дал хубав дек горе-долу. Нали, може би е доста бавен, но... Зап. Добре, но трябва да се дефендвам. Имаме голем. Това наистина е скъп дек. Ще пусна голем. Ето тук. Имам Айсуис за защита. Смятам да изхъба лайтинга. Просто много искам да си изхъба лайтинга. Бам. Това не беше планирано обаче. Той да пусне Уис. Добре. На нас също ни наби доста деймидж, но отзад ние продължаваме да бием с... Зап, бързо. Добре. Продължаваме да бием с този голем. Доста интересна атака се получи. Той не успя да ни удари голема. Добре. От тук пускаме един принц и играта е наша. Наистина добра игра. Защото ние бихме да, иначе нямаше да е много добра. Даже хич. Но нека пуснем и Айс Уиза и Айс Голема. Евентуално да биеш атака по Айс Голема. Имаме го. Айде да не го вземем. Имаме лайтинг. Не ударихме. Нищо. Взехме го. Втора победа. И да вземем другите мускетарки. Динг. И сега да видим дали ще направим трета победа. Executioner. Хок. Добре. Фар Спирити, ако избера Fireball, ще ми бъде много скъп дека. Майнър, добре, че не избрахме Fireball, тъй като майнера върши доста по-добра работа. Всъщност не виждахте срещу кого играем, но това не е толкова важно. Правим бърза атака. Този дек не е бавен.
Елит барбарианите вече са нърфнати, така че не ме е страх от тях толкова много. Вижте колко бързо вече умират. Дори няма да им пусна нищо друго. Може би срещу това, добре, тук пускаме Executioner, той ще се справи с Грейвярда, ще да кажа скелета на армито. Трябва да се пазим. Щита. И тук пускаме един майнър. Добре. Доста добре, защото и екзекюшънъра ни е в атака. Чудесно. Много деймидж му взехме. Но все пак да внимаваме, тъй като той все още има елити. Тук отново слагаме да ни дефендва екзекюшънър. Тъй като мисля, че се справя доста добре. А то какво стана? Ние всъщност нападнахме само с спира гоблините, но нищо. И това вече ще бъде третата ни победа. И последната, тъй като знаете, че са само 3 победите, но нищо. Доста съм доволен. Така, сега бием splash damage с... Но... Не. Все пак не искам да си давам кулата. Добре. Но нищо. Можем да го трикраунем. И нямам намерение да му дам да не го трикраунем. Затова... GG my friend. Окей, направихме 3 победи. Ей! Макар и с 2 загуби, направихме 3 победи. Можем да отворим и краун честа. Какво да ви кажа, всичко е 6 точки. Нещо в клана стана, добре. Нека отворим честа. Да, имаше толкова много карти. Но... Нека отворим краун честа. Ами, доста добре. Това ще е от мен, от това видео. Ако ви е харесал, палец нагоре и чао!